Сливенски вести. Сашо Йорданов е на 57 години. Има 35 години трудов стаж като заварчик, но от година е безработен. В момента семейството преживява с 350 лева, които са доход от съпругата му. Помага на свой приятел в квартално заведение. Както всяка сутрин, Сашо излязъл да разходи кучето на приятеля си, когато намира портмонето с 400 лева и документи. Веднага след това отиват на адреса по личната карта, но не открили никого. Оставили свои координати и не след дълго се срещнали с Зарка Балтова и тогава разбрали, че парите са за помен на сина й. Сашо Йорданов, той стана и ми каза: ето, проверете, всичките парички са там. Аз като го погледнах, нали, първия ми поглед, съжалявам, че трябва да го кажа, но аз разбрах, че той може би има нужда от пари, не ги е взел. Стана ми страшно мило и много се очудих и му казах: как можа да не вземеш нито една стотинка? С тези 400 лева аз няма да се оправя. Викам, кой знае коя женичка е, за кой трябва да те свари. През цялото време Зарка е мислила, че никой няма да й върне портмонето, защото сумата е сравнително голяма. Може би заради тежкото време, в което живеем, голяма част от хората биха последвали примера на Сашо Йорданов. В това време ще ми бъде съвестно да ги присвоя тези пари, като знам, че живота е много труден за всички. Бихме ги предали в полицията, разбира се, при това би ми се изкушили дали да не ги похарчим за нещо. Нямам такъв късмет. За много хора означават много пари, така че по-скоро бих ги върнала аз в полицията. Зарка Балтова и цялото й семейство се надяват честните и съвестни хора като Сашо в България да се увеличават. Желая да се намери работа, да се печели парички и да не ги използва за такива цели, за каквито аз щях да използвам и ги използвах паричките. Да се ги ползва за весели неща. Ами за Коледа си пожелавам да бъда щастлив, да съм с семейството си. Да има такива хора повече като мен. Сашо вече мисли за това, че през февруари му предстои подмяна на личната карта. Споделя, че ако все още е безработен, няма да има с какво да я плати. Обективната истина без пудра и пари в Сливен е само на tvsliven.net.